Няколко са обущарите в Гоцеделчевския край, като един от най-посещаваните е Иван Джингаров, който е по-известен като Ханс. Иван Джингаров е наследил занаята от своя баща, който също е бил един от най-известните и предпочитани обущари в района. Ханс започва да поправя обувки преди 15 години, когато работил в завод Пирел. Със същинският занаят се захванал от 5 години. От тогава има и малка работилничка, която се намира на улица Кирил и Методий. Целият му ден преминава в тези 5-6 квадратни метра, където бързо и качествено поправя хорските обувки. Многото си клиенти Ханс е спечелил най-вече с любезното обслужване. Коя е най-честа повреда? Най-честа повреда подметки, капачета, смяна на цели токове, изобщо на стари обувки. Обаче едно нещо, например, когато се върши с удоволствие, като ги направиш хубаво, хората са доволни, то не е въпрос само да ги направиш за момента да вземеш полиция, да направиш така, че клиента да се върне отново. Това е. Майсторлъка 80% хубави материали, 20% от майстора и това е цялият майсторлък. А какви обувки ви карат по-често? Мъжки, дамски, детски? Мъжките обувки са по-рядко, обаче дамските са ежедневие. И то по някой път не мога да се справя, ама остава и за другия ден. Летния сезон е по-слабо, обаче зимния сезон има работа. Има работа, има и приятели, така че работа без приятели не става. А труден ли е занаята? Занаята е лесен, когато го работиш с мерък. Когато го работиш само да печелиш, става труден, защото гледаш само огледите, пък работата остава настрани.